Здравейте! Вие сте с поредния подкаст на Радио Ера. Този път обаче, за разлика от предишните пъти, няма да коментираме някакви актуални новини или да посочваме решения, с които сме решили, че слушателите не са достатъчно запознати и трябва да бъдат популяризирани. Този път ще представим един филм. Филмът се казва «Сексът в Япония. Да умреш за фирмата». От 2018 година е. Причината да го представим е, че съвсем наскоро беше преведен от сайта документални.com на български език с субтитри. Можете да го намерите на този сайт. Самия сайт е така доста полезен и интересен и искам да се възползвам от възможността да ви го изрекламирам в някакъв смисъл. Но искам също така да ви предупредя, че той се пази от анархистски филми като Дявол от Тамян. За това си има причини, може би някой друг път ще ги коментираме, но мисля, че заслужава да прегледате сайта и да потърсите някой интересен филм на него. Може би скоро ще представим още някой от филмите на този сайт. Така, ако се върнем на нашия филм за този запис, той е създаден от Австралийската национална телевизия, SBS, която изглежда не се различава особено от Българската национална телевизия, поне ако се съди по зрителския интерес. Мисля, че се радва на около 7% от интереса на зрителите в Австралия. Може би защото прави, ако щете, по-смислени филми, отколкото обикновено прави нашата национална телевизия. Този конкретен филм се занимава с един доста актуален въпрос в Япония, който можем да обобщим с думата възпроизвеждане на населението. Както казах, филмът е правен през 2018 година. През 2017 само страната е намаляла с повече от 400 000 души. Ако тая тенденция се запази, разбира се, японците, а тя не е от вчера, това е тенденция във всички развити общества и особено в Япония е още по-силна. Но скоро японското правителство и цялото японско общество ще трябва да се справят с застаряването на населението и с намаляването на работната сила. До какво може да стигне това, мисля, че е ясно, ако погледнем българското общество, където също населението застарява, намалява работната сила и властта пищи, че няма пари за пенсии. Сега, в Япония обаче цялото това нещо с застаряването на населението и с намаляването на раждаемостта върви с специфични проблеми за това общество в сексуалните отношения. Според авторите на филма, 60% от жените и 70% от мъжете на възраст под 34 години живеят сами, не са женени. И 50% от жените са, аз ще го кажем така, не са имали никакви сексуални отношения. Това е, може би, безпрецедентно като процент в световен мащаб. И то не е само по себе си, а с развитието на филма се вижда как то е свързано с други такива обществени феномени, които също са неприятни. Например, много висок процент на самоубийствата в Япония. И по някакъв начин авторите успяват да докажат или да поднесат факта, че или по-скоро наблюдението, че тия феномени са от своя страна пък дълбоко свързани с жестоката експлоатация на хората на работното им място. Това се признава дори от правителството, което казва да, има такъв проблем, но мерките, които предприема, нямат практически никакъв ефект. Причините изглежда, че се коренят в специфични културни особености. По-точно е според мен да се каже, че те не са съвсем адекватни, защото те може да са адекватни и да нямат ефект. Те нямат ефект, обаче явно не са съвсем адекватни. С пример от филма, макар че който иска може да го гледа, само искам да унагледя това нещо. Примерно, средно извареният труд е бил месечно 120 часа. И те фащат някакви статистики и изчисляват, че за да не се явяват някакви такива странични проблеми, трябва този труд да не надвишава 80 часа месечно. И това, което правят, е, че променят закона за извънредния труд и слагат обаче като максимална ставка 100 часа. Което явно някакси неадекватно при положение, че самите те
виждат, че някакви сметки показват, че трябва това да са 80 часа, те слагат 100 на всичко отгоре. Самите закони са такива, че по никакъв начин не заставят големите компании и фирми да съблюдават прилагането на тия мерки и изобщо там да се контролира извънредния труд. Само това искам да вметна. Да, аз това си мисля, каква е причината да се стигне до там? По някакъв начин те успяват да го обяснят във филма или поне да излязат с някакво предложение за обяснение. И това, което аз успях да синтезирам, са две причини, в някакъв смисъл. Едната причина е, че социалните роли на мъже и на жената в това общество са доста остарели, ако го сравним с западните общества, като нашето, като австралийското или като останалите западноевропейски, да кажем, общества. И другата причина е, че японските работници практически нямат същите средства за защита на работното място, на каквито се радваме ние на Запад. Нали, този пример ти го описа преди малко с извънредното работно време. Има също и други примери. Във филма ще видите, който го гледа, разбира се, ще видите хора, които се занимават с тия въпроси, които обясняват, че по една или друга причина тия мерки на Запад не работят. Сега, нашия екип обаче, буквално ние двамата, като седяхме и го обмисляхме това нещо, решихме, че всъщност тия причини трябва да бъдат преформулирани, ако щете, в термините на анархистския класов анализ. И ние решихме да ги формулираме последния начин. Отношенията в японското общество не са класически в кавички класови отношения, типични за капиталистическите общества. В капиталистическото общество, поне на Запад, се очаква, че работникът получава някакви пари срещу определен труд. Има договор между него и работодателя и от работника се очаква просто да изпълнява този договор, да си полага труда и от работодателя съответно се очаква да му плаща. Японското общество обаче не е така. Отношенията до някъде напомнят на феодални взаимоотношения от преди примерно 200 години, в които работодателят от една страна носи отговорност за работника, т.е. дори работника да има някакви лични проблеми в семейството си и така нататък, работодателят, поне ако се вярва на общоприетото мнение, би трябвало да носи отговорност, поне да опита да му помогне на този човек. От друга страна, работниците до голяма степен се отнасят към работодателите си като към феодали. Това значи, че буквално и това филма е посочено много добре, работникът няма право, не се гледа с добро око на него, ако напусне работното си място преди началника си. И също ако идва на работа след него. На практика това значи, че ако един менеджер на някаква фирма работи 8 часа и под него има 10 нива подчинени, хората, които са на най-ниско ниво, може да работят не 8, а 12 или 15 часа. Примерно зависи как им е наредено ежедневието. То това не са класически капиталистически взаимоотношения. И причината за това е, че японският капитализъм съществува в определен исторически контекст. В края на 19 век в Япония рязко преминава от феодално към капиталистическо общество. И по тая причина феодалните отношения, които са били в старото общество, някакси, поне в японския случай, доста лесно се прехвърлят в капиталистическото. Това е и причината, ако щете, да изберем този филм, да ви го представим тази вечер. Защото, нали знаете, японското общество е нещо като, да окажем пример в, тук в нашите очи на Запад и може би малко по-източния Запад. И нашата култура е създала някаква романтична представа за това общество, особено за модерното японско общество, нали, в което технологиите са толкова напреднали. Даже според Явор той така беше използвал този израз, че той има хрестоматийно място в учебниците по икономика. В същото време обаче това общество явно има сериозен проблем. Той също е прецедент сам по себе си. Както се е радвал на хрестоматийно място в икономическите учебници,
така може би би трябвало да се радва и на хрестоматийно място в социологическите учебници, защото такива безпрецедентни нива на самоубийства, на, ако щете, сексуални неотношения, би ги нарекал, може би няма в никое друго развито общество в наши дни. Какви въпроси тогава могат да следват от това нещо? Това, което е всъщност причината да направим този подкаст и да обърнем вниманието към този филм. Когато седнахме и се опитахме добре защо го правим, защо този филм представяме, реших, че не е толкова важно да го представим като съдържание, както виждате, ние доста повърхностно минахме през него така в галоп. Но важното е да поставим определени въпроси пред зрителите, така че като го гледат, да си ги зададат на себе си. Защото ние самите също нямаме ясни, готови отговори. Но много често по-важни са въпросите, отколкото са отговорите. Ако се сещате в пътеводител на галактическия стопаджия, е така. Там отговорът е ясен, много е трудно да зададеш въпроса. Тъй в този случай ние се опитваме всъщност да направим нещо, което понякога е по-трудно, да поставим правилните въпроси. Единият въпрос е, ако това са, ако наистина сме прави за това, че японското общество е такова по чисто специфични исторически причини и че модерните капиталистически отношения не са се получили там по същия начин, по който са се случили на Запад поради специфичната история, конкретно ако щете рязкото навлизане на капитализма по време на реставрацията Мейджи, тогава възможно ли е всъщност нашите капиталистически отношения по някакъв начин да са изключения от правилото? Може би по-истинските капиталистически отношения всъщност са отношенията, които са разпространени в Япония и може би в по-голямата част от целия свят. Може би, ако щете, това, което в България е много популярно като виждане, че нашата страна не е нормална в някакъв начин, че нормалните държави визират конкретно хората Западна Европа и Щатите. Нормалните държави са нормалния, всичко, което се случва в България, капитализмът в България, ако щете как се случва, не е нормален. Може би всъщност не е вярно. Може би при нас, или ако щете в Япония, капитализмът е по-нормален, отколкото е нормален в така наречените от голяма част от българите нормални държави. Като казваш нормален, какво имаш предвид? Ами, съвсем конкретен пример. Вземате един богат българин. Например, Делян Пеевски. Ето един доста популярен богат българин в наши дни, сред хората, които вярват в и използват думата нормални държави. И хората казват, да, нали, България е капитализъм. Да, примерно един от най-богатите българи е Делян Пеевски. Но да, той, разбира се, е лош по колкото си искате начини. Но причината е, че България капитализмът не е нормален. Ние не сме нормална държава. В нормалните държави това не може да стане. Сега няма да коментираме богатите хора в така наречените нормални държави, но това, което искам да кажа е, че може би всъщност нашия капитализъм е по-нормален от капитализма така, както се е случило в въпросните нормални държави. Може би всъщност по-нормално е богатащия са от типа на хора като Делян Пеевски, отколкото от типа на хора като, да кажем, Илон Мъск. В този смисъл, мисля, че си заслужава да се зададе въпроса това ли е нормалното, което е тук и това ли е нормалното, което е в Япония. Нормално ли е в едно общество работниците да работят два пъти повече от работодателите си, а да притежават много пъти повече по-малко пари и там власт и така нататък. Изглежда нормално, поне ако погледнем японското общество. В първи момент, като те чух, мене ми прозвуча като обратно, защото в моята глава капиталистически нормални отношения, кавички, има някъде там, където те възникват в Западна Европа и не са нормални там, където биват привнесени. Но може би, ако по някакъв начин те разбирам през моето мислене,
може би там, където са превнесени, водят до някакви деформации, капиталистическите отношения показват истинския си лик. Поради това, че биват наистина превнесени, стоят изкуствено, довеждат до някаква съвсем друга крива на историческо развитие на съответните общества, която може би те нямаше да последват, ако не бяха жертва на това външно привнасяне на тези отношения. Така че, да. Да, добре, може би аз имам своя отговор, но предпочитам да го спестя на слушателите. Бих критикувал, например, това, че има такова нещо като естествени капиталистически отношения. Значи, това предполага един исторически детерминизъм, който е по-пресъщ, да кажем, за марксистите, отколкото за анархистите. Както виждаме, капитализма е везде също в наши дни. На различните места се е случил по различен начин и на повечето места се е случил по империалистически начин. Буквално са им го занесли там на щикове, както примерно тук ни донесоха така наречения комунизъм. Така че не знам колко е адекватно да говорим за естествени, неестествени, нормални, ненормални отношения. Другото, което трябва да отбележим, е, че тогава, когато естественият капитализъм, каквото и да значи, това се е развил в първичните капиталистически, каквото и да значи това, страни, той е бил не по-малко жесток, отколкото е капитализма, съвременния капитализъм в Япония. Така че това са доста условни така понятия, но това, което искам да кажа, е гледайте филма и опитайте да го вкарате във вашите понятия. За това какво е нормално, какво е истинско, тия хора добре ли са там в Япония в крайна краища, че да живеят по този начин и да търпят. А което ме води до последния въпрос, който исках да поставим тая вечер. Ако сравним това, което виждаме в този филм, го сравним с българското общество, разбира се, в нашето общество експлоатацията е по-различна, може би в някои отношения по-жестока, но определено в други отношения, поне в отношенията, за които говори филма, нашето общество все още не е настигнало японците. Ако щете, повече от половината български жени до 34 години са имали някакви сексуални отношения. Това е добър повод да се зададем въпроса в края на краищата, толкова ли сме зли, грубо казвам. Защото, окей, в Япония капитализмът е бил внесен на сила, някакви специфични фактори на обществото са го превърнали в това, което е. В България, между другото, до голяма степен е вярно същото, също специфични фактори са се намесили. Но може би в края на краищата нашето общество все още има потенциал и има скрити сили, които го пазят от това да стигнем до там, докъдето са стигнали японците. Една такава скрита сила може да е възможността за миграция. Друга такава скрита... Балкански инстинкт за самосъхранение. Да, друга такава сила може да е позицията, в която е била жената в последните примерно 100 години в България. Мисля, че японците в това отношение са доста по-различни от нас. Но това също ще го оставим отворен въпрос. Аз също нямам ясен и силно аргументиран свой отговор на този въпрос. Но мисля, че е хубаво да помним, че в някои отношения все още сме, така да го кажем, напред с материала и че все още не сме за изхвърляне. И че може би някой ден ще успеем да възстанем и да си решим поне до голяма степен проблемите.